dollar, that's what I need. Hey, hey, said I need dollar, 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 that's what I need. Hey, hey, well I need dollar, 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 that's what I need. And if I share with you my story, would you share your dollar with me? Bad times coming and I... Дълго време се търсих място, където да мога да си ушия точно това, което искам. И точно по начина, по който аз виждам нещата, до последния детайл, което Black Market определено ми се случи. Много съм доволна и това е място, където ще се връщам. Определено най-хубавото нещо е целият екип, който работи и се занимава с теб, когато дойдеш. Всичко е много забавно. От момента на обсъждането и на създаването на модела и дрехата, визията, която ти искаш, до момента на снимките. Много е забавно.